Какъв е адрес? Ами вие на хотела ме оставете, аз оттам ще се оправя. Какво? Не си ли виждал гола жена? Пръщам те в училище. И да ме върнеш, аз пак ще отида, какво? Ей, махни, ей! Вече аз сама съм си го избрала това, защото ме кефи и ми плащат, пари ми плащат. Законите ние ги пишем. Ние сме Господ. Тая държава. Доктор ли сте? Сърдечен хирург. Днес ми е последната операция в България. От вторник започвам работа в Хамбург. Значи емигрирате? Това вече не е емиграция, а евакуация. Вие ли сте се обадили за такси на моста? Писна ми, искам да приключа. Кажи бе, за какво ще скачаш? Абе ти да не кажеш френска кола. Се обадили полицията и... Пробвай. Да, аз бая филми съм заснал. Като са ти с нея. Искаш ли ефтини хубави обувки, а? Мога да уреда. От гробищата ги вземам. Един приятел ми ги носи. Как така от гробиш? На мъртвите не им трябват чупици, на живите им трябват. През деня съм свещеник, вече карам такси. Това позволено ли? Библията нищо не казва за това. Тогава не е имало таксите. Вярвате ли в Бог? Къде беше той, когато дъщерите ни станаха проститутки, а синовете ни престъпници? Не богохулствайте! Бог отдавна напусна тая страна. Барабар с 1/3 от населението. Ние го изгонихме. Ей, затова сме на това рече сега. Посоката, брат си, посоката. Няма, изгубихме. Може и България така да се спаси с ново сърце. Няма шанс. Спасяват се болни хора, не трупове. Има. Просто трябва да се намери точно сърце.